Здравейте, аз съм Дипса и трябва да ви отида до някакво... Остатък. Вие фарбата е Каса Беги, това е моето номер. Аз съм Дипса 100 и защото да ви разкажа дата на Мис и Елекс Райли. Трябва ми уловка. Да я махна тази. Така си започна през 2010 година, когато ми спечели Money in the Bank. И тогава той в ноември накрая избра мача срещу Ренди Ортън, но той беше превител преди това. И надолу пръскаш. И по този повод титулата си след това срещу Ренди Ортън още веднъж, срещу Тейлор Орки, срещу Ренди Ортън още веднъж на кралско меле, на наши столове. И как се ли брат? След това също Джон Сина на Кетчмайна пак го защити. На екстремни правила, само тогава не го защити. Тогава бяха Джон Морисън и Джон Сина и Мис, се биха тримата, тройна заплаха и победи Джон Сина. И той стана шампион. След това Мис спечели президент между Алберто Дел Рио, Рей Мистерио и Мис спечели и стримата и стана главен претендент за титлата. Не знам. И стана... Кажи ми! После сега. Кажи ми! И стана главен за титлата на обладателите, да се яд по бой, но той печели. Излъжбащо. И след това те участваха в реванш. Добре, ще ти кажа. Само да завърша. И те участваха в реванш. И обаче, точно когато ми сподели малко нечестно, Алекс Райли го размя, титлата излетя. Ето така излетя титлата. Оп! И съдята помисли, че титлата е паднала и той изпазва титлата. И ми почва да вика на Алекс Райли. Така, и той тогава го каза, ти само с нищо си обърнен, те да се бият и ще се бият на кипето пънишмент, но не се ли би, това е реванша би. Обаче значи Мис може да победи Алекс Райли. Чао, аз съм Дипса, това е. Чао. Не спирай! След малко и аз ще им говоря. Изчакайте малко. Кажи ми къде е нещо. Всъщност не. Просто исках да те разкарам, за да си снимам клипа. Здравейте. Да живее Дипса! Дипса! What the fuck are you doing, man? Oh shit! Get the fire off me! Ciao ciao!